Здравейте, представям ви Етер аудио система, която е измислена и сътворена изцяло в България. Всеки отделен компонент е направен с една единствена цел — да възпроизвежда музиката по максимално коректен начин. Затова външния вид, конструктивните особености, използваните елементи и начина на сглобяването на всеки един компонент е подчинен от тази цел. Всичко, което сме се стремили, е да постигнем да свири. Основният елемент и най-важната част, от която започва изграждането на една система, е високоговорителят. Той също е изцяло ръчно произведен и изобретен в България. Това е ETER-7.1 с кобалтова магнитна система, мембрана от чиста целулоза без никакви свързващи вещества и уникална по рода си демодулационна и окачваща система. Неговата цел е максимално фазово коректно възпроизвеждане на музиката.